проучване. 7 от всеки 10 млади роми са прекъснали да учат преждевременно. Решенията за задържането на малцинствените групи в образователната система, мерките, които трябва да се предприемат, изобщо тенденцията, каква е тя към днешна дата с около този проблем, който наблюдаваме през не знам, много отдавна. Всъщност не е от днес този проблем. А всичко това коментираме с Деян Колев от Центъра за междуетнически диалог и толерантност Амалипе и Ивелина Пашова, ръководител обучение на училищни екипи. Ивелина Николова, Пашова, прощавайте, е тук при мен. Ивелина Николова, имаме си колежка с новините, оттам идва грешката. Деян Колев е на пряката ни линия. Здравейте и на вас. Здравейте. Госпожо Пашова, да започнем с вас. Проблема е факт и той не е от днес, не е от вчера. Много години вече се намираме в тази ситуация. Въпросът е каква е тенденцията. Аз цитирах тук едни данни. 7 от всеки 10 млади роми са прекъснали да учат преждевременно. Любопитно ми е обаче какво може вие да ни кажете към днешна дата. Какво показват числата? Тази тенденция наистина е от много отдавна. Влушава ли се или има подобряване на тенденцията? Има известно подобряване. Въпросът е дали то ще бъде устойчиво. С въвеждането на механизма за привличане и задържане на учениците в училище, много ученици успяха да се върнат в училище. Въпросът е дали те ще продължат да бъдат там. И дали ще получат необходимата подкрепа и те и семействата им, така че да продължат да учат и да се развиват. Друго ви казах, още докато гледахме живото включване на Биляна Борисова от Бойчиновци, и беше следното. За мен като страничен наблюдател, не експерт като вас, човек, който не работи с тези деца, с тези млади хора, ми се струва, че когато те са в една своеобразно вредна среда, съжалявам, че наричам вредна, може би е силно, вие ще кажете, трудно тези деца ще могат да бъдат превъзпитани за това да ходят на училище, да имат респекта, желание да учат и да уважават тази институция. С две думи, какво означава респект и какво означава уважение към институцията? Значи едно дете, за да учи и за да се развива, има със сигурност нужда от подкрепяща среда. Това е напълно вярно. Но ще си позволя да сменя вашата дума вредна с думата бедна. Бедна. Защото обикновено всъщност това е проблема. И тук говорим за ромски ученици, но има и други деца, които са бедни и които отпадат. Вярно е, че ромските ученици в най-голяма степен Защо отпадат. Защо казвам вредна обаче, а не бедна само? Защото ми се струва, че образованието не е ценност в такава семейна среда. Греша ли? Може това да греша? Това е един стереотип, който съм сигурна, че и Деян ще сподели повече, че това не е така. Не става въпрос дали образованието е ценно. Става въпрос дали са задоволени базовите потребности на децата, за да могат те да ходят на училище. Ако едно дете е бедно, т.е. няма обувки, няма дрехи, не може да яде всеки ден топла храна, то не е готово да учи. Това първо. И родителите му първо ще се опитат да решат тези проблеми преди да го пратят на училище. Следващия въпрос е, когато вече ги има тези неща, какво се случва в училище, така че детето да бъде подкрепено и да се чувства добре там. Специално за децата, които не говорят български език вкъщи, има необходимост от допълнителна подкрепа, така че те да усвоят този български език, не ежедневния уличния български език, който си пазаруваме в магазина, този те го знаят. Въпросът е по какъв начин те да усвоят този академичен, мога да го нарека, български език, така че те да могат да учат и да се справят в училище. Добре. Към господин Колев също. Същия въпрос към вас, господин Колев. Струва ми се, че пак казвам като страничен наблюдател и в никакъв случай не слагам всички млади хора с ромски етнос в под общия знаменател. Те не учат, те нямат ценност и не разбират образованието като някаква ценност, като нещо важно за техния живот и за тяхното развитие. Аз съм се срещала и съм отразяла и снимала много млади хора от ромски етнос, които са изключително умни, интелигентни, реализирали се и така, и така, и така нататък. Въпросът е дали говорим за липсата на тази ценност и определяне на образованието, училището като нещо важно, което възрастните хора трябва да възпитат в своите деца? Ще отговоря на въпрос с удоволствие. Само искам при това един кратък коментар на това, което зададохте като въпрос. Да се нарече семейната среда, семейната среда на ромските ученици вредна е не само вредна. Имайте в предвид, че определяйки семейната среда като вредна, в исторически план Мария Антуанета е настояла ромските деца да бъдат
взети от семейството, отглеждане от... Не ме разбрахте. Да, да, разбирам ви коментара, само че не ме разбрахте. Може би аз не съм се изразила правилно. Вредна, имам предвид вредна в смисъла на това, че може би не се възпитават децата в това да смятат, че училището е важно място за тяхното развитие и бъдеще, а не че е вредна семейната среда сама по себе си. Съжалявам, ако сте ме разбрали така. Не, така е, отношение има много сериозна промяна през последните години. Чудесно. Разкажете ни за това. Вие дадохте пример от Северо-Западна България. Огромната част от учениците, които напускат училище, напускат, защото отиват със семейството си в Западна Европа. Не мога да ви дам като пример едно съседно училище в това, което показвахте. Например, училището в Долни Тибър, там в селото има над 90 роми с българско образование. Директорът на училището, помощни директора, както и половината учили са роми с висше образование. Там образование определението е станало цвет. Може ли да повторите? Не разбрах последното изречение. Там определено образованието е станало ценност и там вече прекрасно има поколенчески натрупвания в разбирането за това, че образованието е важно. През последните години в цяла България, не само в този регион, в цяла България ние наблюдаваме нещо, за което си мечтаяхме преди 20 години, а именно, че абитуриентските балове се превърнаха в един изключителен празник в ромската махала. Днес вече семействата предпочитат да правят пишни абитуриентски балове на децата, които завършват 12-ти клас, а не да правят сватби. А конкретно като статистика мога да ви дам от нашата работа. Центъра Малипе работи с близо 300 училища от цялата страна. Преди 15 години, когато започнахме работа, нашата цел беше всички ромски деца да завършат 8-ми клас, когато се завършва основно образование. Днес завършващите 7-ми клас, когато се добиваше основно образование, почти на 100% са тези, които са тръгнали в първи клас. И голямата дупка идва от това, че много деца заминават в Западна Европа. Голям пробив положителен има в това, че децата продължават да учат средно образование. Ако преди 15 години, когато започнахме работа с тези училища, 39% от завършващите основно образование отиват да учат средно образование, миналата година това вече бяха 95%. Тоест 15 години по-късно вече ние имаме сериозни стъпки напред. Не просто една-две, а сериозна промяна. И там вече предизвикателството е те да завършат средно образование, да вземат успешно матура и да могат след това тези от тях, които имат желание да учат висше образование, а другите да се влияят в пазара на труда като квалифицирани работници. Господин Колев, останете на пряката ни линия. С госпожа Пашова също ще продължим разговора. Пак казвам, понеже се почувствах неудобно наистина, че употребих вредна семейна среда, вредна имам предвид в среда, в която не възпитава децата, че е важно и трябва да се учи. Като пак упоменах и тогава, когато употребих тази дума, че не говорим за масата и не слагаме никого под общ знаменател. Именно за тази цел 23% чухме в видеото от ромите в България имат средно образование и веднага си тръгнахме с вас, госпожо Пашова, да си говорим за това, че малък е процента, но на фона на това, което е било, е едно добро число, за което да се подобрим. Сериозно подобрение, абсолютно. Защото просто в последните години работата на организации като Амалипе, като Търса за социална алтернатива и много други организации, включително и Заедно в част, на която аз съм представител, наистина целенасочено работим към това да подкрепим децата и те да видят, че е възможно да постигнат мечтите си, че е възможно да имат добър живот в България и по този начин да допринесем за това да намалее тая тенденция на деца, които
които заминават и не завършват в България. А между другото, тук има и още едно нещо. Защо те заминават в чужбина? Те заминават в чужбина, защото семействата им смятат, че там могат да живеят по-добре. Част от тях остават там. И също така се справят много добре в училище. Могат и тук да се справят добре. Стига да получат необходимата подкрепа. Господин Колев, с кого трябва да се работи? Само с децата или и с родителите на тези деца? Връщаме се в началото на нашия разговор. За семейната среда, за която трябва училището да е важно и да се върви напред, да се образова. Според мен трябва паралелно да се работи с децата и с техните родители. Това случва ли се и до момента? Случвало ли се по някакъв друг механизъм? Имам предвид известен за вас. Опитвам се да разбера доколко държавата като държава си дава сметка за мерките, които предприема за разрешаването на този проблем. Една от положителните стъпки, които държавата предприе, бе назначаването на образователни медиатори. В момента има над 1000 медиатори в детските в училищата и около 130 в детските градини. Тук искам да алармирам и много е голяма опасността, тъй като програмата, по която те са назначени, приключва в края на месец юни и в момента Министерството не е предприело стъпки за нейното удължаване. Много е голяма опасността тези хора да останат без работа от 1 юли. И училища да се лишат от техните услуги. Освен работа с медиаторите, на много места училища, заедно с подкрепата на неправителствени организации, правят училища за родители. Това са неформални механизми за дискусии с родители, за формиране на глас за това, че те трябва да подкрепят образованието на децата си. И разбира се, изключително важно е това, което показвате, това, че все повече роми завършват педагогика. Между другото, този клип, който показахте, вече има над 950 000 гледания за една седмица, което е наистина един страхотен резултат. Поздравление за колегите от Deutsche Welle, начало с Мария Милкова. Наистина изключителен материал, в който се дават именно добрите примери, извън всичко това, което може би предимно ни залива като статистика, която да, не изглежда добре, но пак да кажем, числата са много по-добри, отколкото преди 15 години, каза го и господин Колев. На финал на нашия разговор, госпожо Пашова, кажете ни, достатъчна ли е работата с родителите, за да повярват, че образованието е важно и да подкрепят децата си в това да се образоват? Достатъчно е там, където виждаме, че работи в училищата, за които спомена и господин Колев. Работи ли на практика? Още, да, работи на практика. Виждате резултатите. Включването на родителите, разговорите с тях, признаването на тяхната ценност, техния начин на живот, на това, че те са важни за детето и че те могат също да го подкрепят. Това са едни процеси, които изискват време и изграждане на доверие между училището и родителите. Но когато веднъж се завърти колелото и това се случи. Оттам нататък виждаме тези резултати, за които говорим. И да се надяваме, че ще виждаме все повече такива примери, като на тази млада учителка, която видяхме сега. И в допълнение ми се иска да кажа, че този разговор за това, че образованието е важно и подкрепата на децата, той не е само между училищата и родителите и НПО сектора, за който говорим тук. Той е също разговор и между различните институции. Това са социалните служби, това е полиция, всички други хора, които... Има ли го този разговор? На някои места го има и работи много добре, но на други не е точно така и всъщност се вменява прекалено голяма отговорност на учителите да извършват тези действия по механизма за обхват, така че децата да са в училище. Всъщност, учителите трябва да бъдат оставени да преподават и да подкрепят децата в училище. И когато говорим за подкрепа, още веднъж да кажа,
чухме, че нали, част от децата не говорят български и трябва да го научат. Това е така. И също така, крайно време е да спрем да поддържаме един друг мит, и то е, че децата, като не знаят български, ще се справят по-зле в училище. Децата, това, че знаят друг език, всъщност е богатство. Развива мозъка им изключително много и невронните връзки вътре. И това, което можем да направим за тях, е да вземем пример от различни държави, в които подобен тип езикова подкрепа се случва успешно. Това са Германия, има много силен пример. И тук в България също работим специфично за изграждане на такива материали и да обучаваме учители на това. Когато учителите знаят как да оказват езикова подкрепа на децата и да ги подкрепят специфично, имайки предвид езика, който говорят те вкъщи, и това, от което те имат нужда, за да напреднат с българския, който им трябва, за да учат успешно, тогава вече формулата работи. Какво ни носите? Това исках да кажете, да, на финала. Точно така. Нося ви един буквар, който сме разработили специфично за подкрепа на деца, които не говорят български вкъщи, и който могат да използват всички български учители абсолютно безплатно. Това сме го създали с помощта на нашите донори, и също така авторите на този буквар са Сдружение Едюкарт, които точно това се опитват да направят, да пренесат този немски опит в българска среда. И имаме изключително добри отзиви от учители, от ученици, от родители, които го използват. Стига ли този буквар наистина масово до учебните заведения? Всеки може да си го поръча. Той е абсолютно достъпен, може да се свали от интернет, и има и други материали, които помагат в тази посока. Така че това е просто отговорността за това децата в България да се справят добре в училище и да са в училище, е на всички нас. Благодаря ви много, Ивелина Пашова, ръководител обучение на училищни екипи Заедно в час. Господин Колев, финални думи и от вас в този разговор. Надявам се, че това няма да е последния път, в който се виждаме и говорим по темата, защото за нея трябва да се говори. А като че ли сме застигнати от едни други теми в злободневието ни и забравяме теми като тази определено. Аз ви благодаря за това, че наистина благодарите един много смислен разговор по тази важна тема. Убеден съм, че сме обречени на успех, защото обективна тенденцията за това ромската общност да се модернизира и образованието да става изключителен фактор в нея. Това, което е много важно да направим всички ние, и училища, и неправителствени организации, е да отворим образованието така, че то да стане по-практически ориентирано. Тогава децата и родителите ще имат по-голям интерес към него. Също така да отворим образованието за въвеждане на интеркултурно образование, така че всички деца от всички етноси да се чувстват добре в училище и да формираме толерантност. И от тази гледна точка български учител вече има направени много неща, има много добри практики. Важно е Министерството на образованието. Благодаря ви. Да превърне тези успешни практики в устойчива тенденция. Благодаря ви, господин Колев, за това, че се включихте в разговора ни. Деян Колев, Център за междуетнически диалог и толерантност, Амалипе. Продължаваме напред с една реклама и се връщаме обратно в вътрешно-политическия план на нашата страна. На 2 април предстоят избори. 2000 секции ще останат без видеонаблюдение на изборите. Ще си говорим за това с Цветелина Пенева от Обществения съвет на ЦИК. We'll be right back.